Volkswagen Golf Plus от 2006 година с два ключа, с сервизна книжка на реални 90 000 км. Колата е оригинална боя с перфектни джанти без забележки и перфектни гуми за сезона. Обслужване, има стикери и сервизна история. Двигател му е като нов. Фарове като нови. Кора, невероятно състояние. Ето как изглежда целият. Дисковете са му чисто нови. Въобще колата е за ценители. Просто нова кола. Оригиналните стелки. Оригиналната резервна гума. Естествено с всички крикове ключове. Секретни болтове. Тя никога не е ползвана гумата даже. Невероятен автомобил. Така, продължаваме насам. Всичките му джанти и гуми са просто като нови. Дискове перфектни. Абсолютно реални 90 000 км автомобила. Всичко в него е все още оригинално и много запазено. С 6-степенна скорост на кутия, бензин с климатроник. Седалките са като нови, вижте. Нямат никакви забележки. С два ключа е колата и ключовете и те са му като нови. Ето как пали този автомобил. Климатика работи. Тук вътре са всичките сервизни истории на колата. Чисто нова запалка, никога не е пушено. Да, климатроника работи перфектно. Във студено. Автомобил за ценители на качествената стока.